Хора, аз съм Копта 26 и както виждате ще играя първия епизод на Minecraft Pocket Edition. И съжалявам, че не съм снимал от много време. И добре. Направих този сервер само да видя къде ще ме спалне. И е на хубаво място. Както ще видите, нямам нищо. Ето, самотник. О, живот. Chicken Little. Супер! Да го убия. Пак рано супер не. Дали ще мога да го ваншотна? Две нощи. Тук не умра. Ледър. Умолявам се. Ако спия да те убия. О, две ледър. Благодаря ти, браво. Ти уби. Аз сам си избрах. Аз съм вечната черна. Това добре, да съм занимавал с глупости. Да събера малко дърво. Окей, чупа. И обърна. Още едно. Не стига толкова. Окей. Първата нощ смятам да живея под земята. Така. От момента става нощ. Или това дърво просто ми се закрива. Видях прасе. И сега ще отида да го бия, само да се направя каменен меч. И с този сервер. Окей. Чум. Като това наистина става нощ. Това е лошо. Още една черновка. Няма да хъпя повече чужденка. Не знам хора дали знаете тази песен, но трябва да я слушате. Лайншотнах. Как стана това ясно. Без никуда не спада. Камо да не стане много, докато е супер. Да ви може. Добре, хора, ще имаме легло. Добре, че я видях. И това ще бъде ново оцеляване. Ще го кръста. Де да знам как ще го кръста. Но ще измисля нещо. Окей. Или ще... Добре, няма да съм много алчен. Защото ще малко и ще дойде. Окей. Да си направя едно гътво. Даже няма и да живея в минал. Так. Нямам колко. Карай. Ще се опитам тази нощ. Само ще умра. Да се бия малко с чудовище. Да знаете, че ще снимам и на Happy Views. Ако искате, можете да правите нива. И аз ще ги изграя естествено. Добре, съжалявам, че не виждате. Не се излизам. Спокойно. Честно да ви кажа, и аз много не виждам. Малко. Да си направя печка. Две печки.
Майнкрафт, или? Ами, просили. Малчо, малчо, имаш по-голяма глава, отколкото тя. Не сравни красиво. Ти си урод пета степен и трябва да умреш. Съжалявам, брат. Съжалявам, брат. Няма да те погреба. Шегувам се. Защо трябваше да те убивам? Аз съм толкова безсърдечен. Съжалявам, брат. Не исках така да стане. Моля те, прости. Добре, къде му беше окровето? Наистина ми пише. Памет. Напърво. Окей. Само да видя колко време ще ме клипа. Окей. Има време. Оставях да правя. Да си изготвя храната. Слагаме знака. Ще не мога да слагам знака. Слагаме две пръчи. Какво? Тук едно. Тук едно. Окей. Аз малко ще стане. Вот там джунгла ли? Не. Окей, чакаме. Има ли готово? Да. Точно две пръчки. Трябва да се дава дърво за пъзъл. Да си направя камена върху. Но нямам пръчки. Толкова съм умен. Окей. Не стискаме палци, че няма да ме убият през нощта. Ще бъде много хубаво, ако първата нощ стреляем. Значи няма да стане нещо. Така. Да си направя една скромна направо за всеки случай. Нямам достатъчно камък. Всъщност, да. Така. Да ви такива. Тук едно такова. Нещо да трябва. Само малко. Да си дам пръчки. Ще ви покажа. За хората, които не знаят, ако имате късмет, щом щупите тези, мога да ви дропнем в пръчки. Аз естествено нямам късмет. Или са го спряли в тази сел. Хора, първи епизод открихме сел. Време съм си тук. Как не го видях? Окей. Добре. Да пък върна на телефон. Чакай, мога да ги бута. Обичаме. Ми раздадни мъки. Това прашилите беше. Окей. Колко селени са тук, ще ви изпяси. Що не си взех леглото? Добре, хора, много съм прост. Ще ме затваряте. Окей. Чил. Да къде ми беше къщата? Защо?